praviš ti. Е, добре. Кажи ни, попречи ли ни или ни помогна това, че нямахме един и същи класен през 5-те години? Да, Жилева, знам, просто Крако ми го кажа до Крама. Да, значи според мен много ни помогна това, че нямахме един класен. И много добре се подредиха това, че Шопова ни беше за 2 години, че се държа, не се държа чак толкова много, защото така класа сам направи себе си, а не класния да направи класа, както стана според мен с някои други класове. И когато се скараха с класния си, пропадна абсолютно целия клас. Обичам да говоря много добре. Така е, така че сега искаме да ни кажеш точно 5 думи, които характеризират класа през годините. Значи 8-ми клас... Непознанство е думата. 9-ти клас е... много добре. Това са две. 10-ти клас... бяха... 10-ти клас беше особено големи скандали, големия взрив и разделения. 11-ти клас вече усещахме привкуса на 12-ти клас, че ще се разделим. Тогава екскурзиите и всичко беше... събираните ми бяха най-жестоки. 12-ти клас е... края. Кое е това, което обикна най-много вкуса? Кое обикнах най-много вкуса? Хората. Вкуса не е нищо без хората. В смисъл, ако сменят... един човек да сменим от вкуса, няма да е същия. И да, някакви хора ме гледат. А ти би ли сменил някой от вкуса? Ами... не, защото всичко ще се промени. Не знам как би се променил на къде би тръгнал. Тя издайница не стига, защо не спреш за малко, а спомени пълни, навяваш ми сега. И с 300 да карам, от тях не ще избягам, от мен са по-бързи, настигат ме еша. Промила пет, кръвта ми е алкохола, с Богом спокоен живот. Карал е той в ума ми тази отрова. Hey, Balkania!
тайго на екс. И накъсно сме си днес. Смяташ ли, че това е най-подходящия клас за теб и защо, Дото? Ами, смятам. Мисля, че е най-подходящия клас за мен, защото още 8-ми клас не събрах всички от чалгари на едно място. И се получи доста добре, въпреки че някои хора не са чак толкова с чалга. Взем Дем, която в момента прави физиономи. Да. И имахме проблеми с чалгата. Добре, а следващия въпрос е, какво ти направи най-силно впечатление на 15 септември? Ми... 2006 година. Как си бяха някакви супер чудят какво става, споделят се на реално дясно. Ти не се ли чуди какво става? Чули се какво става. Беше някакво такова ново място, нови хора, и то много хора. Обаче, може би най-силно впечатление да прави тъдо, че беше супер костюмиран някакъв. Когато помня, че никой не сме го виждали по така. Да. Обикна ли или не мрази испанския за 5 години? О, ми. Аз испанския също си го обичах още доста отдавна, защото аз искам да го уча. А руския? Руския го мраза. Факин краша. Факин краша. И си изгоря, че не се гасиш. Аз съм твой порок, аз съм твой фетиш. Грешно прецених си посока. Манекена. Така, смяташ ли, че това е най-подходящия клас за теб и защо? Смятам, да, защото това е най-голямата съвкупност от идиоти, която съм виждал в този свят. И може би, ако бях някакъв друг клас, доста нямаше на това, което съм. А колко съвкупности от идиоти си виждал? Много. И може би нямаше да съм такъв завършен идиот, както ме казали. Ако след 40 години някой ти каже, че от класа един човек е станал Батман, едно момиче е станало затворничка, едно репортерка и едно момче гинеколог, кои са тези хора? За Батман на 100% Колю казвам. Това е беше мнение. Другите си бяха... Затворничка? Затворничка може би са Растяна. А коя сте репортерка? Репортерка предполагам Жула, не какви. А гинеколог? Гинеколог ще... Или, че да помисля, може би Петров, защото е безкруполен. Гинеколог. Или пък Панко, защото... Или пък Наката, защото има големи пръсти. Защото има големи пръсти, да. Какво се различава сегашният ти клас от миналия? Ми, може би в миналото не бяхме толкова идиоти и не ни купиши толкова. Тоест, сегашният ти клас от миналия, не от 8-ми клас. Говорят, дето... Преди това си учил, да. Ами, може би сега различи от самото време. Здравей, Панко! Много го обичам, много е вирът тебе опраше. Така, а какво обичаш? Чакай, нищо не казвам. Ми, не знам, пак какво мога да отговоря на този въпрос? Какво се различава? Аз знам друг. Какво обичаш най-много вкуса? Сегашният ти клас?
Да, ми обичам сутрин, като видя всички усмихнати, обичам, че винаги можеш да си намериш някой да говориш, винаги можеш да излезеш някой и да ти е забавно. И Артур е голям педерас, но... Супер педерас! Ако костът беше дреха, каква дреха щеше да бъде той? Ами, според мен, ако нашия кост беше дреха, щеше да е определено ръкавичка. Защото, както ръкавичка има 5 пръста, които са различни, така и ние сме всички различни характери, различни индивидуалности. Но като цяло правим едно общо, като в което всички сме сплотени и се подкрепяме. А то не смяташ ли, че всички костове са различни индивидуалности? Нашия си е най-различен, най-индивидуален. Ей, така ма кефиш. Би ли желал да те отидучи в клас като нашия? Да, сигурно, защото не само сме клас, не само сте щетени като част от училището, но и станахме приятели, които според мен тези приятели ще се запазят за много дълго време. А какво дете ти искаш? Йее! Ако имаш 5000 лева, но трябва да ги изкарчиш само за училище ЕГЕ Иван Вазов, как би ги изкарчила? 5000 лева, може би бих оправила и за щатко, че зато че изчета, защото наистина няма къде да се... няма къде да играем на баскетбол и футбол. Окей! Okay. Да,